С нашите големи декоративни панели може да обновите лесно и ефективно всяко помещение без излишни усилия и разходи, като постигнете стилен и издръжлив резултат. Размерите им са 2,70 на 122 см с дебелина 2,5 мм, а всеки панел покрива 3,25 квадратни метра. Ето какви са и предимствата. Монтажът е изключително лесен и няма нужда от специализирани инструменти и майстори. Достатъчно е макетно ножче за рязане и монтажно лепило за залепване. Панелите са пожароустойчиви с степен B1, което допринася за допълнителна сигурност в дома. Те са бюджетно решение, защото спестявате време и пари за монтаж, без да се налагат скъпи инструменти или професионални услуги. Изработени са от ПВЦ, примесено с каменен прах. Това им придава висока здравина, пожароустойчивост и удароустойчивост. Повърхността им е лесна за поддържане и не задържа мръсотия, което ги прави лесни за почистване и идеални за мокри помещения. Много клиенти ги поставят в баня и споделят, че са изключително доволни. Освен това осигуряват топло и шумоизолация, създавайки уютна атмосфера, а стилната им и красива визия добавя елегантност в интериора. Поставянето е изключително лесно. Първо изчистете и подгответе повърхността. Изрежете панелите с макетно ножче според размерите. Нанесете монтажно лепило върху гърба на панела или върху стената, след което поставете панела и го притиснете, за да е равномерно разположен. За по-удобна инсталация и прецизно напасване можете да използвате лайсни за външен ъгъл, завършващи лайсни и свързващи лайсни. Изработени са от ПВЦ, примесено с каменен прах, което гарантира висока здравина и устойчивост във времето. Нашите декоративни ПВЦ панели са създадени за да внесат стил, практичност и дълготрайност във всеки интериор. Предлагаме ги в различни размери, като основните са 2,70 на 16 см и 2,70 на 15 см, а дебелината е от 1 см до 1,8 см. Ето какви са и предимствата. Те са устойчиви на влага, механични повреди и износване, което ги прави идеални за кухни, бани и помещения с висока влажност. Важно е да уточним, че макар да са подходящи за такива пространства, стената трябва да е напълно суха. Ако има проблем с влагата по нея, това може да се окаже пречка. Панелите са пожароустойчиви с степен B2, което добавя допълнителна сигурност в дома ви. Изработени са от първокачествен бял материал. Това е ключово, защото по-тънките материали вероятно няма да бъдат екологични и пожароустойчиви, а това не гарантира вашата безопасност. Освен това, качественият материал запазва своята устойчивост много по-дълго. Панелите подобряват шумо и термоизолацията. Лесни са за почистване и не задържат мръсотия, а в същото време са леки, безопасни и гарантират дълготрайно използване. Монтажът е бърз и лесен. Можете да ги закрепите с монтажна пяна, монтажно лепило или планки. Те се захващат с винтове и дюбели при нужда и не е необходим професионален майстор. Рязането става с макетен нож, циркуляр или ъглошлайф, което осигурява точност и прецизност при обработката. Изработени са от първокачествен ПВЦ материал, устойчиви на влага и износване. Това ги прави идеални за дълготрайна употреба в различни интериори. Те са устойчиви във времето и не изискват подмяна дори след продължителна експлоатация. Практични, икономични и лесни за работа. Това са панели, които ще ви спестят време, усилия и средства, а същевременно ще запазят красотата и функционалността на вашия дом. Нашите 3D самозалепващи тапети са идеално решение за бързо, лесно и бюджетно преобразяване на стените и таваните във всяко помещение. Налични са в размери 77 на 70 см и 70 на 70 см с дебелина 2,5 мм и 5 мм. Съчетават стил и функционалност. Ето какви са и предимствата. Те са самозалепващи, което прави поставянето им бързо и лесно, без нужда от лепила или допълнителни разтвори. Лепилото е силно и при подходяща основа ефектът ще бъде дълготраен. Тапетите са водоустойчиви и лесни за почистване. Дори могат да се мият, което ги прави подходящи за всяко помещение. Осигуряват топло и шумоизолация, което подобрява акустиката и енергийната ефективност на дома. Безопасни, екологични и нетоксични, те са подходящи за всяка стая. От дома до офиса или търговските обекти. Дълготрайни и устойчиви на външни влияния, те ще ви служат с години. Монтажът е максимално опростен. Просто почистете стената, отлепете защитната лента и залепете. За перфектен резултат притиснете добре, за да изкарате въздуха и да осигурите пълно прилепване. Могат лесно да се изрежат с ножица, за да паснат на всяка повърхност, без да има нужда от майстори. Изработени са от мека 3D пяна, която осигурява защита от наранявания, изолация през зимата, а също така придава модерен, уютен вид. Напълно безопасни са и могат да се използват в детски стаи, както и във всички други помещения. Нашите самозалепващи тапети придават луксозен и завършен вид. Предлагат стил, уют и функционалност. Те са перфектното решение за преобразяване на всеки интериор. Красив резултат, без усилия и с минимални средства.
Декоративният профил за таван от артуаза е перфектен завършек за всеки интериор с елегантен и стилен акцент. Предлагаме го в размер 2,70 на 4,5 на 4 см, което съчетава практичност, дълготрайност и красота. Ето какви са и предимствата. Лесен е за монтаж, без нужда от специални умения или майстори. Поставя се бързо и лесно. Пожароустойчив е със степен B1, което добавя допълнителна сигурност във вашия дом. Изработен е от първокачествен бял материал. Нещо изключително важно, защото по-тънките материали няма да бъдат екологични и пожароустойчиви, а това не гарантира безопасността ви. Освен това, висококачественият материал запазва своята устойчивост много по-дълго. Профилът е водоустойчив, лесен за поддръжка и почистване и не се влияе от влага. Той е напълно безопасен и екологичен, без токсични вещества и без мирис. Подходящ е за всяко помещение в дома. Дълготраен и устойчив във времето, той ще ви радва години наред, без да загуби своята стойност и външен вид. Поставянето е лесно. Предлагаме монтажен профил, който се захваща за тавана, а към него се прикрепят таванните профили. Всеки монтажен профил е с дължина 3 метра и побира до 36 броя таванни профили. След като са монтирани, разстоянието между профилите за таван е 4 см. Лесно се режат с аглошлайф или циркуляр, което осигурява точност при полагането. Изработен е от ПВЦ, което гарантира неговата здравина и лесна поддръжка. Не изисква специални инструменти за монтаж и може да бъде поставен бързо дори от хора без опит. Със своя стилен и елегантен дизайн, той придава завършен вид на всяко помещение. Подходящ е за всякакъв тип интериор, от класически до модерен. С декоративният профил за таван, преобразяването на интериора ви е не само лесно, а и бързо. Поставете го сами, спестете време и пари и се насладете на красивия резултат само за ден. Декоративният профил за преграждане е стилно и практично решение за разделяне на пространства. Той съчетава функционалност, безопасност и елегантен дизайн. Размерите му са с височина 4 см, дължина 270 см и височина 2,5 см. Ето какви са и предимствата. Монтажът е лесен и бърз, без нужда от специализирани инструменти или майстори. Профилите се монтират с предоставените монтажни планки. Те са напълно съвместими и са включени в комплекта. Преградните профили също са пожароустойчиви със степен B2, което добавя допълнителна сигурност. Изработени са от първокачествен бял материал. Това е важно, защото по-тънките материали няма да бъдат екологични и пожароустойчиви, а това не гарантира безопасността ви. Високото качество осигурява и по-дълга устойчивост. Профилите са водоустойчиви, лесни за почистване и могат да се мият. Това ги прави удобни за дългосрочна употреба. Те са дълготрайни и запазват външния си вид с години, а всеки комплект включва 2 монтажни планки безплатно, което прави инсталацията още по-удобна и изгодна. Поставянето е просто. Профилите се режат лесно с шлайф, макетен нож, циркуляр или зеге. Така се адаптират към необходимите размери. Към всяка поръчка получавате и 2 монтажни планки, които лесно се закрепват към пода и тавана. След като поставите първия профил, определете разстоянието до следващия и го фиксирайте стабилно с планките. Профилите са с външен слой от ПВЦ. Това им придава изключителна здравина и устойчивост към влага и пожари, както и дълготрайна красота. Те са лесни за монтаж, подходящи за хора без опит, добавят стил и уют към всяко помещение, като същевременно предлагат ефективно преграждане на пространството. Самозалепващи панели Lux са перфектното решение за бързо и лесно преобразяване на интериора. Размерите им са 60 на 30 см с дебелина 2,5 мм, а комбинацията от стил и практичност ги прави идеално решение за всяка стая от дома. Ето какви са и предимствата им. Поставянето е изключително лесно. Просто премахнете защитното фолио и поставете панела върху гладка и суха повърхност. Те са безопасни и екологични, нетоксични и без мирис, подходящи за всяко помещение, включително детски стаи. Водоустойчиви са и се почистват лесно с влажна кърпа, което ги прави подходящи и за влажни помещения. Осигуряват шумо и топлоизолация, създават уют и комфорт. Висококачествената изработка от ПВЦ и XP и пяна гарантира, че няма да се износят или да избледнеят във времето. Монтажът и рязането са максимално лесни. Панелите се режат с ножица или макетен нож. Ставянето им отнема само минута. Махате защитното фолио и залепвате. С външен слой от ПВЦ и XP и пяна те не само изолират, но и предават и допълнителен комфорт и стил. Самозалепващите панели Lux ще внесат модерен, издръжлив и елегантен завършек във всяко помещение, като същевременно ще ви спестят време и усилия. Самозалепващи винилови панели за под с ПВЦ покритие са идеалното решение за лесна и бърза подмяна на подовата настилка, без да е необходим професионален монтаж. Предлагаме ги в два варианта: 90 на 15 см с имитация на ламинат и 45 на 45 см с имитация на плочки.
Ето какви са и предимствата. Поставянето е лесно и можете да го направите и сами, без помощта на майстори. Панелите са дълготрайни. Изработени са от висококачествен винилов материал с ПВЦ покритие, което осигурява устойчивост на износване. Те са с офис покритие, което ги прави идеални дори за обществени помещения с по-интензивно натоварване. Безопасни и екологични са. Нетоксични са, без мирис и подходящи за всяко помещение. Дори и детски стаи. Водоустойчиви са и се почистват лесно, без риск от повреждане при контакт с вода. Осигуряват шумо и термоизолация. Това допринася за допълнителен комфорт и уют в дома. Гъвкавата им структура позволява монтаж и върху твърди и равни повърхности. Монтажът е максимално опростен. Премахвате защитния слой и поставяте панела върху чиста и равна повърхност. Лесно се режат с ножица или нож. Така се адаптират към необходимите размери. Изработени са от винил с ПВЦ покритие. Тези панели са издръжливи, надежни и запазват външния си вид за дълго време. Всичко, което трябва да направите, е да ги залепите. И ще имате нов под само за един ден. 3D декоративни стенни облицовки и гъвкави панели от Артоаза. Те са модерно и практично решение за бърза и лесна промяна на интериора и екстериора. Размерът на гъвкавия панел е 120 на 60 см с дебелина 2,5 мм. Това ги прави лесни за обработка и монтаж. Ето какви са и предимствата. Поставят се лесно и бързо върху различни повърхности, без нужда от професионални умения. Те са устойчиви и дълготрайни, негорими, пожароустойчиви и устойчиви на UV лъчи, като запазват красотата си с години. Подходящи са за всякакви пространства, вътрешни и външни, включително кухни, бани, огради и фасади. Не изискват специална поддръжка. Достатъчно е само да ги почистите с влажна кърпа, без агресивни препарати. Осигуряват шумо и термоизолация. Допринасят за уют и комфорт. Устойчиви са на удари, могат да се използват и в помещения с висока влажност, без риск от повреди. Благодарение на гъвкавата си структура са подходящи за обли и овални стени. Поставянето е лесно. Първо подгответе повърхността, уверете се, че е чиста, суха и здрава. Нанесете монтажно лепило на гърба на панелите и ги поставете плътно върху стената. Ако желаете пълен и естетичен вид, запълнете фугите с фугираща смес. Изработени са от каменни влакна, примесени с смоли върху стъклофибърна мрежа. Това гарантира здравина, устойчивост и дълъг живот на облицовките. Корнизи и первази от полистирол са идеалният начин бързо и лесно да придадете завършен и елегантен вид на всяко помещение. Дължината на един брой е 200 см. Предлагаме различни дебелини и ширини, за да могат да паснат на всяко помещение. Ето какви са и предимствата. Монтажът е лесен и не изисква професионални умения. Поставят се бързо с помощта на монтажно лепило. Подходящи са за всяка стая. Кухни, бани, спални, както и за обществени помещения. Изработени са от твърд полистирол. Той е удароустойчив, водоустойчив и гарантира дълготрайност. Някои от моделите имат възможност за поставяне на LED лента. Така ще се получи ефект на скрито осветление и допълнителна декоративна стойност. Лесни са за поддръжка. Могат да се мият и лесно се боядисват с водоразтворима боя. Те са безопасни и екологични, нетоксични и без мирис. Подходящи са и за детски стаи. С тях лесно ще преобразите пространството. Ще придадете лукс и завършеност само за един ден. Поставянето е лесно. Първо, почистете повърхността, на която ще поставите корниза или перваза. Нанесете монтажно лепило върху задната част, притиснете и залепете към стената или тавана. При нужда използвайте шаблон за рязане по тъгъл. Така ще адаптирате корниза или перваза към нестандартни размери. Изработени от висококачествен полистирол, те са леки, твърди и лесни за обработка. С нашите декоративни корнизи и первази лесно ще преобразите дома си и ще му придадете изтънчен вкус и стил.